Здравейте! Аз съм Никито Колев и сега ще ви покажа как да играете на Subway Surf. Ето я и Subway Surf. Сега се зарежда. Който му хареса на тая игра да играе, да се напише в Google Play Subway Surf и тя ще му излезне и да си я изтегли. Сега ще ви покажа как се играе. Цат, цат. Те се играе. Ако на някой му харесва да си я изтегли, какво толкова ще стане? И тук се натиска Play. И наново почвате. И си я играйте. Тъй. Това е за мен нова игра. Не е нова, нова версия с една дума. Но тя вече остарява. Не знам на колко години е. Сигурно е на 50-60 години. Кой знае. И пак да ви припомня, аз съм Никито Колев. Ако искате да ме намерите като приятел, да ми пишете във фейса какво да качвам и какво не, търсете Николай Димитров. Николай Димитров на български. И ще ви излезе една снимка, като един човек и пише отдолу Multi-Deft Auto. И като ви излезе това, ще ми покана и каквото искате, ще ви покажа как да играете. Ама GTA 5 няма да мога, защото аз снимам от телефон, от таблет де. И няма да мога да ви снимам някои такива игри. Просто някои, които са за телефон и таблет. Само такива игри ще ми пращате да мога да ви показвам или нещо такова. Или нещо друго да правя, да качвам. Да копирам песен или да правя. Ще ми кажете и аз ще го направя. Да. Ако искате на Джорджано, ако искате на Криско, на Стокива, на когото искате. Ако искате на Big Time Rush. Само кажете и ще го направя. Момиченце.
Но искам, който го види това клипче, да ми пише в коментарите. Защото съм качвал и 3 клипчета и нито един коментар няма, пък са го видяли. Мамка. Сега ви казах, просто пишете ми в коментарите на всички, които го видят. Аз разбирам кой го е виждал и кой не. Тъй, че ще ми пишете в коментарите. Задължавам да. Задължено ви е да ми пишете в коментарите. Аз